Норман Нетков, новият старши треньор на женския волейболен тим на Варна ДКС. Фал старт с загуба, предполагам, че си очаквал загуба, но може би не 0 на 3. Интересна истината, колкото и наивно да звучи, не очаквах загуба. Не очакваш? Не очаквах загуба, очаквах да играем малко по-добре от това, което играхме. Като цяло отбора е доста млад, имам предвид, че има доста млади състезателки, имайки предвид и затрудненията, които изпитвахме тази седмица от към тренировъчен процес, някои са болни, не успяхме да се събереме. Но в крайна сметка се видя това, че което си насадено в тях самите, сякаш им трябва малко повече да си повярват. И в определени моменти мисля, че това, което липсва. Но като цяло имаше и добри неща. С първи матч, естествено, и за тях до голяма степен е напрежение. Не знам с какви очаквания са, може би те не са си вярвали сами, че не може нещо да направим днеска. Но аз като треньор и нали, като човек, който до голяма степен е отговорен за техното поведение, за мен винаги трябва да излизаме за победа и само за победа, защото тези хора слуши да ги подкрепят. И в крайна сметка това е един празник за спорта, не е нали, това представяне, което беше днеска, мисля, че не е окей за всички. Прехвърли се от мъжки профил на женски. Защо избра жени? Ами, така, имах разговори с клуба, с ръководството. Така, съгласих се, реших, че ще бъде за мен по-добър вариант, отколкото с досегашната ми кариера като старши треньор в Черно море. И като цяло, вярвам, че направих правилния избор. А как мина подготовката ви? Така, доста контрол имахте ли? Как мина селекцията въобще, подготовката? Ами подготовката имахме, да, имахме контроли с Марица. Изиграхме 4-5 матча с тях. Като цяло, реално погледнато сме заедно от месец и нещо. И здрави сме като цяло вече, въпреки че цялата седмица почти едвам се събирахме за тренировка, но в момента нямаме проблеми. Много млади момичета и две опитни, доколкото виждам. Много млади момичета, голяма част от тях са още младша възраст, старша. До голяма степен и това е идеята на клуба, да развиваме млади момичета, да школата да бъде на преден план и в крайна сметка по-големите да помагат. А те самите имат ли амбиция да се развиват? Забелязваш ли нещо такова? Идва и малко повече от това, което се опитвам да правим, да работим. Естествено, не е лесно. Никоя промяна не е лесна, но когато искаш нещо, когато гориш в него, в крайна сметка трябва да си готов и да платиш някаква цена. В нашия случай цената е труд. Труд, желание, работа и вярвам, че по този начин се получат нещата. Желая ти успех на новия пост. Благодаря, също.